Филиалът е разкрит през 2015 година с решение на Народното събрание. Тук се обучават студенти по специалностите от регулираните професии медицинска сестра и акушерка, образователно-квалификационна степен бакалавър. Филиала вече е достатъчно разпознаваем, не само в Велико Търново, но и в цялата област. Все по-голям интерес има към нашата институция. Онова, което мога да кажа като равносметка е, че всички завършили студенти остават да работят на този етап в България. Тези, които са от региона, остават да работят по родните си места, а другите, които са от други градове, се връщат там, където са техните семейства. Което е прекрасно, защото остават да служат на българския пациент, на българските майки, на българските деца. Нищо по-хубаво няма от това да произвеждаме медицински специалисти, които ще се реализират и ще се трудят в България. За периода от своето създаване до сега, той успя да се наложи като предпочитан избор и авторитетно място, което дава образование с перспектива. Започнах работа по стечение на обстоятелствата в родилно отделение. И там видях едни прекрасни хора. Хора, горящи в своята професия, акушерките, раздаващи любов, раздаващи грижа. И докосвайки се до тях, няма как да не се влюбиш в тази професия. Аз почувствах някаква необходимост, че трябва да съм полезна на хората с нещо. И най-интересното е, че на рождения ми ден по имейла получих, че съм съобщение, че вече съм акушерка и то в Медицински университет Варна, което за мен беше голяма чест. Желанието да се реализираш в тази благородна професия. Едно и второ, колкото и тривиално да звучи, сбъдване на мечта, не детска, а осмислена, реална мечта в предвид на годините, които съм и факта, че университет Варна разкри филиал в Велико Търново. Това отвори, така да се каже, една голяма врата. Моето желание да стане реалност. Това е една детска мечта. Детска мечта, осъществена много-много след дълго мислене, дали да продължа, дали не. И най-накрая се реших. Желание, което никога не е спирало в тия години. Нищо, че съм работила друго, нищо, че съм била ангажирана с други неща. Винаги мечтата ми е било това и винаги съм знала, че ще я осъществя. Обучението в филиалите на Медицинския университет Варна е редовно и се провежда в рамките на 4 години. Беше много трудно, но беше прекрасно. Едно страхотно време, един миг, всичко мина един миг. 4 години звучат много, но не са. Толкова бързо минава. Преподавателите тук са прекрасни. Това не е чак толкова професия, колкото мисия. И ментор в лицето на доцент Диана Димитрова, тя всъщност запали всичко това, което в нас гори вече толкова години и в колежките ми, които вече са дипломирани и работят и носят тази една специална любов, тази грижа към жената. Нивото е много високо. Държи се на висок професионализъм, придобиване на знания, умения. И най-вече от всичко това, като краен завършек, ние да имаме качества, отговарящи на съвременния медицински пазар. Да може да откликнеме както на липсата на медицински кадри, така и да сме актуални с всички новости в медицината и най-вече в сферата, нали, на медицинска сестра. Подготовката е отлична. Мисля, че всеки, който е излязъл от този университет, ще бъде свободен да може да си практикува тази професия, да не се притеснява, да може спокойно да работи, да е уверен в себе си. Оценката ми към абсолютно целия академичен състав е отличен 6. Просто са уникални,
винаги са били до нас, винаги с нас, винаги са ни държали ръцете, когато трябва и когато имаме нужда. Само този, който не е учил в областта на здравните грижи и медицината, само той не знае през какви препятствия трябва да минат студентите, за да завършат, колко много изпити трябва да положат. Нашите студенти полагат между 8 и 11-12 изпита всеки семестър, държат много тежки 4 държавни изпита и дипломата е престижна сама по себе си, защото означава, че всички тези трудности са били извървяни и то извървяни успешно. Да не говорим, че и практическите умения, които са придобити, те се придобиват в рамките на 3 години клинична практика и цяла година преддипломен стаж. Специализираната болница за активно лечение по кардиология във Велико Търново е едно от местата, където не само се провеждат стажовете и специализациите на бъдещите здравни специалисти от филиала на Медицинския университет във Велико Търново. Това е едно от местата, където те намират реално своята трудова реализация. Това, което правиме съвместно, те използват нашето лечебно заведение като база за някои техни практични занятия. Много стажове са карани тук, кратки и по-дългосрочни. 4 години обучение теоретично е много добре, но в крайна сметка важното е те да имат практически сръчност, умения, да обслужат пациент, да включат система, да вземат кръв, да поставят манипулации, подкожни, мускулни, венозни. В този аспект на мисли смятам, че много добре си сътрудничим двете заведения. Дипломата за висше образование, която получават завършилите Медицински университет Варна, в това число и възпитаниците на трите филиала във Велико Търново, Шумен и Сливен, е призната във всички държави на Европейския съюз. В родилно отделение. Там е моето сърце. България. Аз мисля, че българската жена има нужда от качествени здравни грижи. И се надявам, че всички ние, младите акушерки, завършващи, ще положим всички усилия да сме знаещи, можещи и да положим тези грижи, от които се нуждае жената. Това, което ни дава филиал Велико Търново тук, са едни наистина европейски знания. Аз се виждам близо до жената, наистина. Точно в определено отделение или болница не, но ще бъда винаги близо до жената. Аз лично се виждам тук в България. Имам доста предложения от болници, от медицински центрове. Така че въпрос така малко на личен избор, но реализацията ще е като медицинска сестра тук в България. Медицинска сестра, това не е професия, това е призвание. Призвание на хората, силни духом, с големи сърца, които могат да дадат частица от себе си на всеки нуждаещ. И няма нищо случайно. Двойка Штъркели с вили гнездо на покрива на сградата, където се помещава филиала ни в Старопрестолния град. Птиците напълно инстинктивно избират най-сигурните и носещи положителна енергия места, където да се излюпят и укрепнат техните малки. Така както нашите млади акушерки се грижат с любов за бъдещите майки и техните рожби, и както медицинските сестри всеотдайно и безрезервно подкрепят пациентите и заедно преодоляват болката.